Хайде да си направим вечерната ми рутина. Когато ви попитах преди няколко дни дали бихте искали да ви споделя за моята вечерна рутина, тъй като ще се радвам да споделя, но бих искала да има отзвук, да има и обратна връзка и да знам, че бихте го гледали. Не очаквах толкова много хора да имате желание и да имате интерес към моята вечерна рутина и най-вече йога упражненията, които изпълнявам всяка вечер вече от 2 години насам. Така че опит имам цялото право да имам самочувствието да го направя и най-вече да ви споделя през тези 2 години кои упражнения наистина работеха за мен и съм доволна от тях. Първо ще си сложа много любимата котелънция харесах в 7-Eleven. Той има тук всякакви, обаче тази точно много ми хареса. И ще си защипям леко косата, за да не ни пречи. Първо искам да кажа какви продукти използвам за лицето си. Гледам да не използвам прекалено много козметика за лицето си, защото просто наистина за мен няма нужда това нещо и вярвам, че е нужна една елементарна, прекрасна грижа за лицето и възможно най-натуралните продукти, които можем да си позволим да му дадем. Но по възможност да не са химикали, използвам рициново масло. Това е от България. По принцип си купувам едно специално от аптеките и във всяка една дрогерия в Лондон. Рициново масло, Castor Oil. Навлажняваме малко лицето си. Ако тук сте се измили и изкъпали, просто съвсем малко го подсушете, да не е изцяло сухо. И след това слагаме 1-2 капки от рициновото масло. Гледайте да не е прекалено много, защото е тежко за кожата, да не затваря пори, да не се появяват пъпки и така нататък. Но това е наистина нещо натурално и не би трябвало да ви е лошо и да ви зле на кожата. След като го нанесем, тъй като аз вече си направих йогата за лице и както можете да видите, лицето ми, знам дали се вижда, е хидратирано. Първото упражнение, което обичам да правя е за тази част, тук между веждието. Много е важно, когато правим тези упражнения, да сме много нежни към лицето си, да не проявяваме никаква грубост или агресия, просто с съвсем нежни, леки движения. Много е важно тук да няма пропускане. Така. Но едно от най-хубавите упражнения сега бих ви дала за тази подпухналост на очите. Така първо, ето толкова е лесно, ето тук тази част леко я масажираме, вътрешната и след това продължаваме в тази част и с едната ръка леко придърпваме крайчицата на долният край на окото, а с другата съвсем нежно издърпваме и продължаваме така около 10 пъти и издърпваме нагоре по съвсем най-нежният начин. Около 5, 6, 7, 10 пъти издърпваме и нежно. Можете да видите. Аз тъй като вече направих йогата за лице и как хубаво е поне 7 до 10 пъти така да го направим. Това издърпваме нагоре. Много голяма разлика просто. Знаете ли, че най-голямото напрежение, което събираме през деня, всъщност е под скулите ето тук. Така че толкова хубаво е така просто да хванем това напрежението така и надолу.